Какво има, Пухкавелко? А? Да няма мечка? Вълк? Голяма стъпка? А? В безопасност сме, Амару. Ужас! Не взех крем срещу слънце. Не се притеснявай, аз съм се подготвил. Жалко. Абсолютно. Най-добре да почистя раницата веднага. Не бързай, ще съм наблизо. Може да купя крем от сувенирния магазин. Да побързаме да се върнем преди Натаниел.